Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 във вторник. Един хубав и слънчев ден започва навън, все още с сравнително приятни температури. Няма да останат такива те през следващите дни, все по-низки, с превалявания от дъжд. Такава е прогнозата на синоптиците. Все още е април. Да се надяваме, че месец май, без буквичката Р в името му, най-после ще ни донесе мечтаната пролет. А тази сутрин на студиото ще си говорим за фотография с две фотографски изложби. Смислови изменения, актуален поглед към изкуството показва изложбата фотография на художници от Националната художествена академия. В културен център Морско казино ще бъде подредена тя 40 фотографии на 20 автора, преподаватели и студенти. Специален гост ще бъде професор Свилен Стефанов. Разбира се, имаме и преглед на печата, черноморски фари има днес, а сега започвам с новините. Започвам с новините. Знаете, разхлабиха част от мерките у нас. От днес заведенията за хранене и развлечения посрещат своите клиенти в закритата си част при капацитет от 50% и работно време до 23 часа. Нормално започна учебния процес в училищата. В основно училище Елин Пелин в комплекс Меден Рудник влязоха учениците от 1 до 4 клас, както и седмокласниците. Както всички бургаски собственици на кафета и ресторанти, и семейство Димитрови започнаха с подготовката по посрещането на своите гости и във вътрешната част на ресторанта, след като 2 месеца той е работил само във външната си част. Днес отваряме и заведението и вътре, така че очакваме нашите клиенти с отворени сърца, с усмивка да присъстват и да се радват на нашата кухня. Надяваме се хората с малко повече кураж и оптимизъм да започнат да посещават и да задвижим нашата мини-икономика в нашия прекрасен град. И верните клиенти на кафетата по централните улици на града също нямаха търпение да пият любимата си топла напитка спокойно вътре, в компанията на своите приятели. Елена, да, месеца вече не сме се виждали така. И така бяхме се затъжили. И като казаха, че се отварят и... Веднага скочихме. Така можем да се виждаме, да контактуваме, не да стоим само в къщи, затворени. Имаме традиция, всяка сутрин да се видим, да пием кафе, да поприказваме и 2 месеца не можахме да се видим, когато бяха затворени кафетата. Отнес всички кафета и ресторанти могат да работят при 50% посещаемост. Заведенията, които досега можеха да настаняват клиентите си само на открито, вече посреща своите гости в закритата част. Нововъведението накара бургаските собственици на заведения бързо да подготвят за посрещане на хората, а те започват подготовката още от ранните часове на деня. Да видим. Както всички бургаски собственици на кафета и ресторанти, и семейство Димитрови започнаха с подготовката по посрещането на своите гости и във вътрешната част на ресторанта, след като 2 месеца той е работил само във външната си част. Днес отваряме и заведението и вътре, така че очакваме нашите клиенти с отворени сърца, с усмивка да присъстват и да се радват на нашата кухня. Надяваме се хората с малко повече кураж и оптимизъм да започнат да посещават и да задвижим нашата мини-икономика в нашия прекрасен град. И верните клиенти на кафетата по централните улици на града също нямаха търпение да пият любимата си топла напитка спокойно вътре, в компанията на своите приятели. Елена, да, месеца вече не сме се виждали така. И така бяхме се затъжили. И като казаха, че се отварят и... Веднага скочихме. Така можем да се виждаме, да контактуваме, не да стоим само в къщи затворени. Имаме традиция всяка сутрин да се видим, да пием кафе, да поприказваме и 2 месеца не можахме да се видим,
когато бяха затворени кафетата. От днес всички кафета и ресторанти могат да работят при 50% посещаемост. Специалисти, работещи с деца в ранна детска възраст, обръщат внимание на тревожна тенденция в ежедневно нарастващия брой случаи, при които следствие на прекомерно взиране в екрани на различни видове устройства се наблюдава изоставане в развитието и говора на децата. Психолози са изпратили отворено писмо-апел до Министерство на образованието и науката, както и на здравеопазването и съвета за електронни медии и закрила за детето. Те призовават за национална разяснителна кампания от страна на отговорните институции относно информирането на младите и бъдещи родители за рисковете, криещи се в предлагането на мултимедийни технологии на малките деца. Сега можем да погледнем репортажа от основно училище Елин Пелин в комплекс Меден Рудник и как започна присъственото обучение там на учениците от първи до четвърти класа, след това и на седмокласниците. Към този момент учениците от 5 и 6 клас в основно училище Елин Пелин остават да се обучават в онлайн среда. От днес обаче най-малките възпитаници отново са в класните стаи. През следващите две седмици присъствено ще се обучават и учениците от 7 клас. За нас започна много вълнуващо, като се едно, че първи учебен ден. Всички с нетърпение го очаквахме. Децата с голямо настроение влязаха сутринта в училище. Учебният процес протича при спазване на всички противоепидемични мерки. Всички мерки, които трябваше да се спазят, са спазени. Температура, дезинфекция, маски и нещата, които си ги знаем и цяла година почти вече са част от нашия живот. Днес в клас в основно училище Елин Пелин са се върнали всички ученици, които имат право на присъствено обучение. Няма нито един родител, който да е пожелал детето му да продължи обучението си в онлайн среда. Мечките у нас са намалели наполовина. Можем да станем и техни закрилници чрез кампания. За това съобщават защитни организации. Има спасителен отряд в Смолянска област. Идеята е да има и на национално ниво. Закрилници на мечките трябва да станат различни спасителни отряди за мечки. Биоразнообразието е много важно, ето защо всички видове са еднакво важни. Избрани са мечките, защото са доминантен вид в техните екосистеми. Те са от индикаторните видове за състоянието на цялата екосистема. Според биолозите има и неприятна тенденция. Броят на мечките в България е спаднал почти двойно, което ни прави единствената страна в Европейския съюз точно с такъв негативен показател, а бракониерството е най-големия проблем. Аз лично не се учудвам на тази информация, след като тази сутрин чух, че за убит елен бракониер е глобен само с 300 лева. Българският Червен кръст възстановява курсовете по оказване на първа до лекарска помощ, за да могат кандидатите за шофьорска книжка да получат нужния документ. Курсовете бяха прекъснати от 1 април заради ограничителните противоепидемични мерки. Всички кандидат-шофьори могат да се възползват от услугата и съответно да получат възможност да вземат своите шофьорски книжки след успешно преминаване на курсовете. За тях, за да не спрем процеса на реализацията им, Български Червен кръст е изградил платформа за самоподготовка по теоретичната част на обучение, която съответно всеки може да се запознае и регистрира на сайта на Български Червен кръст. От БЧК съобщават, че при явяване на практически изпит кандидатите, обучавали се онлайн, ще попълват тест, който да удостовери, че имат нужните знания. В малки групи с индивидуални лични предпазни средства, всеки един от тях, където ще се запознаят с основните практически знания по оказване на първа помощ при пътно-транспортно произшествие. На сайта на БЧК има платформа, чрез която младите шофьори могат да се подготвят дистанционно по теоретичната част на изпита. Частните съдебни изпълнители вече няма да могат да взимат хладилника на длъжниците. Събирачите на дългове обикновено вземат цялата налична техника, телевизори,
мобилни телефони, бижута на длъжниците, но няма да могат да вземат хладилника, готварската печка и пералнята на съответния длъжник. Списъкът на личните вещи, срещу които не може да бъде насочено принудително изпълнение заради дългове, определен официално от Министерския съвет. Сред тях са употребявани обувки и бельо, малко дрехи, по един креват за всеки член от семейството трябва да се остави, един двукрилен гардероб, кухненски бюфет, маси и столове, обикновените домашни и кухненски прибори и съдове, един телефон и едно радио задължително трябва да бъдат оставени. Най-често частните съдебни изпълнители вземат телевизорите, мобилните телефони и бижутата на длъжниците. Тези вещи не са защитени от закона, а и най-лесно могат да бъдат продадени. От длъжниците не могат да бъдат взети и техните домашни любимци, ако не са отглеждани за продажба, детските храни също така и различните детски принадлежности. Сега отново поглед към хотелиери и ресторантьори. Дни преди майските празници хотелиери по Черноморието сигнализират за отлив на желаещи да почиват в България. Една от причините е липсата на яснота дали при ранното начало на летния сезон, 1 май, ще има облекчения за влизането на чужди туристи у нас. Дни преди Великден в Слънчев бряг оферта има за 3, 4 или 5 нощувки. Към момента записванията са основно от Румъния и България. Хотелиерите по Южното Черноморие смятат, че до седмица трябва да има ясно разписани правила, как и при какви условия ще влизат у нас чуждите туристи. От Министерството на туризма отговориха, че се очаква решението на Европейския съюз за въвеждането на зелен сертификат, за да може да се осигурят коридори за туристите. Ако развитието на пандемията у нас бъде ограничено, ще е възможно и чужденци да влизат в страната само с бърз антигенен тест. По време на великденските празници много от хотелите няма да отворят заради наложените противоепидемични мерки. Според бранша, така България няма да успее да привлече традиционно пристигащите по това време румънски туристи. Действащия вицепремиер Мариана Николова разпореди проверка на плаж Смокиня. Знаете, за пореден скандал там беше информирано. Екип на ведомството ще проследи има ли и какви са нарушенията, направени по крайбрежната ивица. Министърът на туризма разпореди проверка на плаж Смокиня. Инспекцията се предприема след информация в общественото пространство за нарушаване на целостта на дюните на ивицата. Екип ще проследи има ли и какви са тези нарушения, както и дали има основание за налагане на санкции на съответния концесионер. Министерството на туризма води усилена комуникация с РИОСВ Бургас, басейнова дирекция и концесионера по този казус. След като бъдат изяснени всички обстоятелства и бъдат проверени документите в тази връзка, ще бъде ясно дали има нарушения по закона за Черноморското крайбрежие, които да обославят налагането на глоба. Задължение на Министерството на туризма е да следи как се спазват договорите за концесия и наем на морските плажове през цялата година. Проверяват се и неохраняемите ивици. При установяване на нарушения и неспазване на законодателството ще се налагат безкомпромисни наказания. Българските студенти от чужбина все по-често се завръщат у нас. Оказва се, че след като придобият бакалавърска или магистърска степен, нашенци използват опита си и стажа натрупан зад граница и търсят реализация у нас. Голяма част от завърналите се българи търсят реализация в международни компании и склонове у нас. Причината е, че в чужбина са свикнали на определено професионално ниво, натоварване и заплащане, което се различава от родните стандарти. В същото време се наблюдава и обратната тенденция и желаещите да учат зад граница са по-малко. Броят на дипломите за средно и висше образование, на които е издаден апостил, намалява постепенно през последните години, сочи справка на Образователното министерство. Легализираните дипломи на гимназисти са с около 3000 по-малко. И сега поглед към салатите за Великден. Цената на дребно на доматите и краставиците през последните 4 месеца е двойно по-висока от изкупната цена, получавано от производителите на зеленчуци.
Родните зеленчуци на едро са с около 50 стотинки по-скъпи в сравнение с другите страни членки в Европейския съюз. През последните 3 месеца средните цени на дребно на доматите варират около 2 лева и 75 стотинки за килограм. Това увеличение е с близо 1 лев в сравнение с същия период на миналата година. При краставиците също има драстично увеличение. Цените на дребно започват от 3 лева за килограм, като достигат на моменти и 4 лева. Само за сравнение, цените на едро на доматите в Европейския съюз държат най-ниска цена през последните 5 години – близо 1,70 лева за килограм. Цените на краставиците се очаква в следващите месеци да вървят надолу, най-вече поради излизането на нова реколта и намаление на разходите за отопление. Освен родните зеленчуци, повишение има и в цената на кашкавала. Българският кашкавал е с близо 2 пъти по-висока цена от средната за Европейския съюз. Община Бургас отново се допитва до мнението на своите жители с кратка анкета. Питат ви, смятате ли, че организацията при разделното събиране на отпадъци в Бургас е добра? А искате ли нещо в нея да се промени? Всеки един бургазлия може да даде своето мнение и така да помогне градът да стане още по-чист. Община Бургас отново се допитва с тази анкета, която ще е активна до 16 април тази година. Целта е да се изследва мнението и нагласите на гражданите на община Бургас към приоритетите в събирането и оползотворяването на отпадъци. Потребителската оценка е от изключителна важност за осигуряване максималната чуваемост относно областите, на които администрацията трябва да обърне внимание, съобщават оттам по този повод. Търсят се осиновители на кученца без дом. Малкият Йоли е само на 1 месец, но поради стечение на обстоятелствата не може да бъде върнат при хората, които отглеждат майка му. Това разказаха в сутрешния блок на канал 0 вчера от организацията «Гласът на животните». Историята на Йоли не е от най-драматичните. Той не е останал без майка, но здравословен проблем е наложил да бъде отделен от нея. Беше приет 2 шепички, съвсем мъничък в клиниката при нас. При идването се установи, че е с абцес на кърчето. Инфекцията беше много тежка. Беше изтеглено доста голямо количество гной, течно, някъде около 30 мл. Той се обажда. Да. И започнахме лечение. Най-важното в лечението беше да поема храна, което ставаше с адаптирано мляко и с биберон. Добре, а майка му? Някой беше убил майка му? Не. Така се стекли обстоятелствата, че е бил при майка си, но хора, които са го забелязали, нали, вече, че има някакъв проблем кученцето, защото е било само едно, решиха да го докарат при нас. Няма да бъде върнат, защото беше съвсем мъничък и го отделихме за доста време. И вече беше рисково да се върне при майката, дали ще го приеме. Какво може да се случи, ако се върне така? Какъв е риск? Нямаше да го приеме най-вероятно. От ветеринарната клиника, където в момента полагат грижи за Йоли, търсят хора, които да го осиновят или да му станат приемно семейство. За да бъде намерен дом за него, помагат активно и от организацията «Гласът на животните». Има ли желаещи? За сега не. За сега повечето хора се страскат от това, че той ще стане средно куче, а не дребно. Но средно куче всъщност е подходящо изцяло за домашна обстановка. Добре, да кажем тогава колко излиза издръжката на едно средно куче на месец, така че хората да имат предвид храна. Това е много спорно, в смисъл, зависи вече от качеството на храна, от качеството на обезпаразяващите препарати, които ще използват. При всички положения, дори с примерно среден клас храна и с средно качество на препаратите за външно и за вътрешно обезпаразяване, някъде може би 50, 60 до 70 лева месечно. Годишната ваксинка, тя се е веднъж в годината, нали, не е особено голям разход. Макар че е трудно да се предвиди колко точно ще порасне Йоли, той едва ли ще надхвърли 25 кг. Сега поглед към времето. Ще има условия за градушка през нощта срещу сряда в Централна България. Явленията ще са интензивни. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от юг и юго-исток.
Около следобед северозападните райони вятър ще се ориентира от запад-северозапад. Максимални температури между 16 и 18 градуса. Все още е слънчево и топло, но от утре ще започне захлаждане и се очакват превалявания от дъжд в някои райони, в по-високите планински места и от сняг. Това бяха новините. Продължаваме след малко с прегледа на печата. Продължаваме с прегледа на печата. Имаме черноморски фар днес. В пандемията джипите хвърлят престилки, една много тревожна тенденция на първа страница. Намалява броят на семейните лекари. Покрай едногодишното ходене по мъките, свързани с пандемията, все още се чуват оплаквания от бургазлии, а и от хора, живеещи в други населени места от областта, че личните им лекари абдикират и отказват да практикуват. Някои даже се оплакват, че остават неприятно изненадани, когато при нужда звънят на джипито и от телефонния разговор разбират, че са останали без личен лекар, защото или са се пенсионирали, или по друга причина са преустановили да практикуват. За това колко лични лекари са се отказали да работят през годината на изпитание, попитахме доктор Петко Желясков, председател на Сдружението на семейните лекари в Бургас, пише Черноморски фар. Той бе категоричен, че в Сдружението не се води такава статистика. И той лично не знае за колеги, които са се пенсионирали или за такива, които са се отказали. Просто не е информиран. На втора и трета страница голямата тема е разработена. Малко по-надолу, край, ЦИК обяви имената на депутатите на страница трета. Президентът пък обяви, че ще се мине всичко по процедурата и ще се връчва мандата, както е по закон, за по седмица на първите, после на вторите и после вече ще видим какво ще се случва. Багери на плаж Смокиня започва проверка от Министерство на туризма, както ви прочетох и в новините. На страница трета прочетете за поредния случай, който е притеснил гражданите край Черноморец от Черноморец. От вчера заведенията могат вече да посрещат своите клиенти в закритите части при капацитет 50% и до 23 часа. Проверка на Черноморски фар, как се спазват мерките и как изглеждат част от заведенията. Тук специално на тази снимка, може би не можете да видите, но пък ако сте се разходили по улиците на Бургас през вчерашния ден и особено събота и неделя, просто картината ви е ясна. Аз не виждам 50%, не виждам даже и 70%, ами абсолютно на 100% навсякъде е пълно. Иначе родителите си отдъхват, децата са в клас, на страница четвърта, поглед върху това как се завърнаха първите ученици в клас. Те продължават да учат така шахматно. Едните учат две седмици, после другите учат и така нататък, за да може за всички да има по-малко присъствено обучение. На страница четвърта прочетете още. Сега към труд. Политическата хронограма дава кратък живот на 45-то Народно събрание. 13 май – критичната дата за парламента, пише тук, т.е. днес е критичния ден. Президентът няма да бави консултациите, мандатът на ГЕРБ може да бъде връчен още на 20 април. Но датата 13 май е критичната, значи не е днес, а е след един месец, 13 април е днес, точно след месец ще е критичната дата за парламента. Очаква се първото заседание да е още тази седмица, а в началото на следващата президента Румен Радев да направи бързи консултации. Единствено ГЕРБ обявиха, че ще направят опит за сформиране на правителство. Никой друг има такъв народ, казаха, че изчакват процедурата. И тук коментар на Виктория Георгиева, предизборни обещания и следизборна действителност, а нея я виждаме в момента. ГЕРБ предлага кабинет, шансът за подкрепа много, много малък. Обсъждат персонални и структурни промени в партията. И още няколко заглавия в горната част на вестника. Всяка година по един град, по-малко, всяка година по един град изчезва на картата на България. Народът чезне, няма кой да работи.
бих добавила, за сметка на това има кой да управлява, желаещи много, началници много. На всеки 100 излизащи в пенсия, само 67 влизат на пазара на труда. Кога ни се полагат ваучери за храна от работодателя, ще разберете от рубриката на 8 страница за трудово-правна консултация. Това беше от прегледа на печата. Останете с нас за срещата ви с първите ни гости в студио. Здравейте отново! Продължаваме с гостите ни в студио тази сутрин. Както вече ви съобщих, ще говорим за фотография. Не само за две изложби, които са за Бургас, които ще бъдат представени в Бургас на Националната художествена академия, а и за смисловите измерения на фотографското изкуство, тъй като студиото, освен фотографии, имаме изкуствовед, имаме доктор по изобразително изкуство. Здравейте и добре дошли. Казвам на професор Свилен Стефанов. Здравейте. И на доктор Росен Тошев. Във връзка с тази изложба фотография, която ще бъде представена в Морското казино. Нали така? Виждаме и в зала Александър Георгиев Коджака в алията на Културен център Морско казино. И то още тази вечер е тази много интересна изложба. Към кого? Професор Стефанов, представете тази изложба, какви творби включва, кои са авторите? Изложбата е създадена преди 2 или 3 години от творби на преподаватели и студенти от Националната художествена академия. По-специално студентите са от магистърската ни програма фотография, а иначе преподавателите са от най-различни специалности. Но това са хора, които се занимават с изобразително изкуство и фотография. Те ще се занимават с изобразително изкуство, това е ясно, но и с фотография, имат отношение към фотографията. Тогава заедно с доцент Мирослав Богданов, който е декан на приложния факултет, като куратори събрахме тази изложба. Разбира се, с съдействието на Росен Тошев, който е един от водещите преподаватели в нашото ателие по фотография в Художествената академия. Тя, разбира се, предстои да открием такова ателие и в филиала ни в Бургас. Да, изпреварвате темата, преди да сме изчерпали още за изложбата, но нищо. Това е изключително интересно събитие, което изключителна нужда има от него, тъй като разбрах, че все повече се усеща липсата на изкуствоведи в България. В София има достатъчно, за извън София не знам, може би наистина се усеща липсата. По-скоро смятам, мисля да се съглася с вас. Да. Да, има нужда. Има нужда, да. Иначе, що се отнася до изложбата, тя се състои от 40 произведения, 50 на 70 размер. И това са 20 художника с по две фотографии. Като не става въпрос нито за репортажна, нито за някакъв тип, така наречена художествена фотография в онзи смисъл на заснемане на красиви гледки. По-скоро става въпрос за една особена разновидност на фотографията, която е свързана с концептуалната фотография. Вид режисирана фотография, която, да речем, едно общо, за което може да говори повече Росен Тошев. Ами веднага да преминем към него, доктор Тошев. Смислови измерения, да, това подсказва всъщност тази режисирана фотография, която в крайна сметка ни отправя определено послание. Какво е типичното за нея, така за масовия зрител? Така, типичното може би е най-вече в това, че тя може да се възприеме като един вид нестандартна фотография. Тоест, това не е изображението, което сме свикнали да виждаме и да разбираме като фотографии. Тоест, тук са използвани фотографски средства, за да се предаде нещо отвъд фотографията. В много от самите произведения ние можем да открием абстрактни картини. Но те са фотографията, тъй като са изпълнени със средствата на фотография, но по своята същност те са абстрактно изображени. От друга страна има други насоки, които, нали, всеки автор според своите разбирани умения е потърсил. Като известна част така са познати жанрове, като натюрморт, портрет,
портрет, пейзаж, но с един по-особен и различен поглед, отколкото ние познаваме. Има ли експерименталност в тези техники, в смесване на стилове или... В по-голямата част от работите има този елемент на експеримента, който е изведен до така, нивото на художествено произведение. Тъй като прочетох, че това е един актуален поглед върху фотографията, какви са тенденциите в тази посока? Вие самия сте доктор по изобразително изкуство. Пресичат ли се вече много силно така изразните средства на фотографията и на изобразителното изкуство? Ами, да, т.е. те не се пресичат сега в като този тенденция. Момент, но да. Т.е. то много отрано се пресичат, почти от самата поява на фотография. Но днес е доста по-интензивно, тъй като имаме това условие достъпност. Т.е. всеки един от нас вече е достъпно да прави фотографии, които да използва по един или друг начин било в сферата на изобразителните изкуства, съчетавайки го с други медии, било като чиста фотография, която има вече различни насоки. И връщам се към професор Стефанов, за да ни представите как подбрахте, как извършихте селекцията точно на тази изложба, защо точно тези автори, преподаватели, студенти? Когато някой има отношение към фотографията, то се личи отдалече ясно. И сред преподавателите това бяха хора, които съм ги виждал с фотоапарат и които са изкушени от фотографския образ. Тоест не само теоретици. А, не, в никой случай. А пък студентите ги избрахме, защото аз също съм свързан с нашата програма по фотография. И с колегата Мирослава Богданов, Геннади Гатев, Иван Кюранов, Росен Тошев, просто поканихме някои от най-добрите студенти по това време да вземат участие. Или пък хора, които в този момент са точно дипломници и работеха по своите фотографски дипломни проекти. Така че това е плод не просто на случайност ти или ти, а ставаше въпрос за наблюдение, за процес, който се случва при определени студенти, преподаватели и така нататък. Защото има от най-различни специалности, от хора, които участват. Има от рекламния дизайн, има от дигитални изкуства. От графика, от живопис. От най-различни специалности. Колеги, които се занимават с едно концептуализиране на образа чрез фотографията, а именно едно така съсредоточено търсене на фотографския обект. Каква е магията всъщност на фотографията? На пръв поглед този въпрос е клише. Доктор Тошев, може би отново към вас, е клише, но... Все по-популярно става това изкуство, като изключим, разбира се, снимките в социалните мрежи, което така привлича хората да запечатват даден момент. Но фотографията е едно от най-старите, старо изкуство, може да се каже. И в същия момент продължава да бъде все по-привлекателно и все по-магнетично за все повече хора. Чисто масово говорим. Каква е магията, доктор Тошев? Ами, според мен, поне аз така от моите работи с фотография мога да говоря, че една от магиите, тя разбира се не е само една, е именно това условие да видиш в момента резултата от това, което те вълнува в един момент. От друга страна, самата фотография, особено днешната, пък и в самото и начало, е много свързана с технологията. Тоест, имаме ли нужната техника да направим това, което искаме. И в този ред на мисли, развитието чисто технологическо на инструментариума на фотографията води и до промени в самото нейно качество. Тоест, преди дигиталната, вие трябва да имате филмче, да
го проявите и чак тогава да видите какво се случва и да правите някакви корекции, ако имате някаква цел. Докато сега моментът, вие веднага виждате вашия резултат от това, което сте искали да направите и можете да го повторите или изцяло да го измените. Което всъщност контролиране на този процес е една от магиите на фотографията. В миналото така си спомням, то не е точно война, но черно-бялата фотография се превърна в цветна фотография, черно-бялата се смяташе за по-арт, за по-класическата. Така спорове имаше. След това дигиталната излезе, класическата пак отново, така имаше спорове, кое е, какво е, този въпрос и към двамата, но първо вие, доктор Тошев, в момента има ли битка и на каква сцена е тя? В момента компютърните технологии, други иновации, така, и има ли изобщо наистина или в момента всичко е позволено и всякакви търсения на сцената на фотографията са се развихрили? Ами според мен се така поуспокоиха нещата и няма някакъв конфликт, тъй като боравенето с различните фотографски техники всъщност е едно богатство за автора. Тоест, вие като можете да правите няколко, така да кажем, типа фотография, това може само да е от ваша полза. Защото на времето фотошоп се смяташе за обидна дума. Въобще на обработката. Проблема винаги е, поне за мен, в това как използваш една техника, а не дали използваш нея. И кой работи на фотошоп? Да, професор Стефанов. И кой работи на фотошоп? Да. Кажете вашето виждане и вашите търсения в тази посока. В фотографията? Аз съм така или иначе по някакъв начин административно отговарям за тази програма, тъй като тя е към катедра изкуствознание. Фотографията. В момента и съм, разбира се, изкушен от моите приятели, които се занимават с фотография и създавам някои... Аз също участвам в тази изложба, като и аз и Росен Тошев преди всичко сме живописци. Аз съм изкуствовед, живописец, но от време на време експериментирам с средствата на фотографията и правя произведения. Но не това е най-типичното за мен. Аз по-скоро работя в полето на живописта. Но Росен Тошев, например, той е свързан с гранична зона между живопис и фотография, бидейки в самия той като живописец фотореалист. Да. Той самия базира своята маслена живопис върху фотографски изображения. И точно по тази причина за него фотографията е изключително важна. Значи правилно зададох преди въпроса за смесването на изобразителното изкуство с фотографията. Разбира се, говорим така, без да показваме в момента снимки, защото изложбата е още тази вечер. Тя е много скоро, така че най-добре е просто я посетете. Ще видите наистина интересни творби и точно в посока на тенденциите и посланията, за които говорим. Културен център, Морско казино, зала Александър Георгиев, Коджака, фалията. Свернисаж от 16 до 19 часа тази вечер. И специални гости са, разбира се, нашите гости, които ще бъдат там и ще могат да отговарят на вашите въпроси. Всичко това е много важно да го кажем на хората, тъй като в Бургас има изключително много почитатели на фотографското изкуство. Какви са впечатленията ви, професор Стефанов, отново към вас, тук от филиала на Националната художествена академия, от младите хора и всъщност да ги поканим, то най-вече и към тях е поканата да видят тази изложба? Филиалът тръгна чудесно. Имаме вече много студенти. Имаме вече така да се каже, следа е оставена. Имаме въобще администрацията на Бургас, кмета и така нататък. Имат много добро отношение към развитието на филиала на академията. Материалната база е прекрасна. Студентите са изключително запалени да учат да рисуват, макар и сега, знаете, с малко повече, с онлайн, сега отново
се връща присъственото обучение. Но вече има ред специалности, то от водещите в академията, които ги има и тук. Ето сега може да кажем подробности за новата изкуствоведска специалност. Да, това е програма, магистърска програма ще бъде, да. Която ще бъде насочена специално за региона. Тя се казва Културното наследство на българското Черноморие. И ще обхваща в исторически, археологически, изкуствоведски аспект старото, значи културното наследство, това означава археология, това означава средновековни паметници и всичко, което се намира в Черноморския регион, което ще послужи много за създаването на една качествена културна администрация в региона. Да не говорим, че това е много важно за туроператорските фирми и въобще за така нареченото екскурзоводство, защото когато един човек познава региона си в детайли, в подробности, той може да бъде много полезен и да не говори някакви заучени неща, които я са верни и я не, а да е стъпил на професионална основа. Ето там, например, в тази магистърска програма ще се преподава и фотография, и доктор Росен Тошев ще я преподава там. Чудесно! Малко по-късно да. Ще поканите всички любители на фотографията. Наистина става въпрос за програма, която ще включи не само миналото, обаче старото изкуство, ще се изучава и новото и съвременното изкуство. Тоест какви художници през 20 век имало в Бургас и въобще по Черноморието за маринизма в българската живопис. Между другото, за маринизма изключително огромна ниша има и липса на такива познавачи, специалисти, и това е една огромна област тук наистина по Черноморието, която не е поставена на професионална основа. Да, а студентите ще изучават, освен фотография, ще изучават и много други дисциплини. Обща история на изкуството и не на последно място музеология. Т.е. ще бъдат свързани с страшно много неща, които могат... От които наистина има необходимост по Черноморието. Казахте, в София има достатъчно, но тук наистина има. Администрацията, свързана с културата, трябва да се създава и да се обучава. Кажете, доктор Тошев, кого очаквате в новата... Всъщност, на какъв етап е така новата магистърска програма и кога може да очакваме да бъде създадена в НЕХЕА? Тя е на етап горе-долу приятел на документи, но идеята е от тази есен, когато стартира тази кампания по прием на магистри, да може да бъде, нали, тя вече е достъпна за желаещите, които да кандидатстват. Сега, като интерес към нея, още ние не можем да кажем дали ще има, колко ще бъде, но се надяваме все пак тя да предизвика интерес в младите колеги, които биха се занимавали именно с такава дейност, тъй като, както обясни професор Стефанов, тя е доста разнообразна и в много аспекти е изключително полезна и нужна. Скъпо удоволствие ли е фотографията, така напоследък, не, то въобще не е напоследък, но вече с напредването на технологиите, като че ли фотокамерите стават все по-така невероятна и скъпа техника? Ами, първо, добре отбелязахте, че това е едно удоволствие. Вече дали е скъпо или не е според вашите възможности. Тоест, достъпността и в този момент е, че вие с всеки един щогоде среден клас телефон може да правите много качествени изображения. А вече, ако искате да се развивате с, така да кажем, известни инвестиции, които не е нужно да са веднага, а с течение на времето можете да надграждате тази си техника до нивото, за което имате желание и възможности. Само труд ли е всичко, защото какво означава само труд? Предполагам, определено си има хора с заложби, с око, с виждане за фотографията. Не е само така творческо търсене някакво и труд и усилия. Да, разбира се, има такива хора, които по-лесно постигат определени резултати.
Труда не е лошо нещо, но то, както го отбелязахте, не става само с труд. Отделно пък и ние в академията предпочитаме насоката да е по-скоро смислова. Нас ни вълнуват идеите, които носи въпросния човек и те да бъдат изразени с фотографията. Като в този аспект, нали, голяма част от чисто техническите приеми могат да бъдат игнорирани, но за сметка на това да бъде по-силно и така точно предадена дадена идея, даден смисъл в даден проект. А изобразително изкуство със сигурност ще изучават, предполагам, студентите. В наследството на българското Черноморие, в тази магистърска програма. За фотография говоря, за специалността фотография. В София, в академията, да. Не е тук новата, предполагам, че ще бъде. Тя новата е за българското Черноморие, където ще учат и фотография. И фотография, и фотография. Да. За съжаление, още няма отделно само фотография. Да. Реших, че е отделна специалност. Това е отделен проект, защото оборудването на една фотолаборатория не е съвсем проста работа. Да. И, надявам се, това предстои. Така е. За всички, които обичат изкуството, тази специалност наистина е много привлекателна. Така фотографите, тези, които това вече им е страст, могат да се възползват, могат и съвсем начинаещи да се възползват. Така че следете програмите на Националната художествена академия. Остана да кажем и за една предстояща изложба, от която този път ще ви покажем изключително интересни снимки, за да илюстрираме поне малко какво означава съвременна фотография. Кой ще разкаже за тази изложба, която е следващата, която предстои за Бургас? Доктор Тошев ще разкаже за нея. Той ни предостави и снимките. Аз ще разкажа, тъй като аз така съм в основата на организирането ѝ. И тук става въпрос за една от най-старите специалности в художествената академия, именно специалността керамика. Ние, за съжаление, все още нямаме в филиала студенти. Виждаме вече снимки, които ще участват. Да, това са снимки на наши студенти от дипломните защити. Искаме да направим едно представяне на тази специалност за публиката в Бургас. Тъй като имаме голямо желание в самия филиал да бъде открита възможност и да има студенти в тази специалност. И тя ще бъде точно след месец, между 10 и 15 май ще се открие в ремонтираната немска гимназия, мисля, на втория етаж. В новата ни регионална библиотека, новото културно бижу на Бургас. Да. И това ще е една от първите експозиции в това изложбено пространство на последния етаж, където е терасата. Така вече сме прекрасно уточнили. Пространство също за изкуство, като, за изложба. Да, тя ще бъде, така да се каже, в две части. Ще има реални обекти на нашите преподаватели по керамика, а тези, които виждате, това студентските неща, ще бъдат фотографии, окачени по стените, със съответно нужните текстове. Много интересно, да. Където ще има историята на самата специалност, как възниква, кои са значимите преподаватели. Реалните обекти заедно с фотографиите на самите обекти. Да. Ето виждаме. Видяхме точно така фотографиите и самите обекти. Много интересна съпоставка. Колко по различен начин фотографията може да изглежда на същия обект, и като това е идеята, предполагам, не да се прави. Да, горе-долу. Това е положението. Да, да се види различното изкуство всъщност. Да, т.е. и затова снимките, които подбрахме, така аз държах да са сами по себе си близки до произведение на изкуството. Не, освен, че са документални като съдържание, но едно съдържание, поднесено по един по-артистичен и художествен начин, вече има друго усещане за ситуацията.
Много интересна изложба. Пак да кажем кога предстои на... Между 10 и 15 май ще е откриването, още не сме уточнили. Да, между 10 и 15 май ние ще държим информирани нашите зрители, нашата аудитория и накрая да завършим професор Стефанов отново с една покана за изложбата, която е още тази вечер. Отново с няколко изречения да обобщим какво ще видят хората. Ще видят една фотографска изложба от 40 произведения на 20 автори, преподаватели и студенти от Националната художествена академия в Морското казино между 4 и 7 часа следобед. Следобед и надявам се, че срещата така с част от продукцията на фотографите в академията ще бъде интересна за бургаската публика. Защото това, разбира се, е малка част от всичко това, което се прави в посока на фотографията при нас. Това е просто една изложба, която е... Тя даже беше направена така, че да пътува в един дървен съндък и с времето да се увеличава, като именно с цел да бъде показана на различни места. Аз ви казах, изложбата е направена преди две или дори малко повече години. Но сега мислиме не и на втора част, т.е. увеличаването на тези 40 фотографии на 80 и така тази колекция да се развива. Защото тя е винаги само по хоризонтала, форматите са еднакви, всичко е по един и същ начин като експонация на произведението. Няма различни формати, различни рамки, всичко е едно и също. Дори има направен съндък, който може да поеме още толкова фотографии. Така че това е една изложба в процес. Една изложба, която живее свой живот. Да. И тя всъщност заживява своя живот и след всяка нова среща с своята публика. Така че вижте я. Тази фотографска изложба ще расте, ще се развива, ще се разширява и ще пътува из България. Нали така? Да. Бургас ли е първия град? О, не. Беше в градската галерия на Благоевград, да. След това в градската галерия на Видин, след това в Европейския парламент в Брюксел, след това в галерия Академия в София. Струва ми се, че посети и градската галерия в Лом. Може би да. Да. И пътешествието продължава, предполагам, че да. Така набъбва в този си път се разраства самата изложба. Да. Благодаря ви, желая ви успех. Наистина фотографското изкуство си остава една от големите страсти на всички ни. Всеки един от нас обича да снима с телефона си, но с истинското фотографско изкуство можем да се срещнем на тези изложби, които се организират. Така че заповядайте, професор Стефанов и доктор Тошев ще бъдат там, ще може да им задавате въпроси, ако се заинтересувате и от новите специалности в Художествената академия в Бургас. Също може да научите нова информация. Благодаря ви, желая ви успех. Ние продължаваме нататък в предаването. Благодаря. Продължаваме в предаването. Радвам се да кажа, добре дошла отново при нас на Есмерай Ибрям. Здравей, Есмерай, с по-любопитното от спорта. А за днес, като за Бургас, си избрала повечето новини да са от Бургас. Включваме друг път най-разнообразни, но днес дори забавното ни клипче ще бъде свързано с Бургас. Само едно малко изключение ще имаме, но за това ще разберем по-късно. Започваме с волейбол. Започваме с волейбол. Вчера се изигра втория матч от серията за финалните матчове между Хебър и Нефтохимик. За съжаление отново Нефтохимик падна, този път с 3-0. И беше надигран в Пазарджик. За сега Пазарджик водят с 2 победи на шампионите в битката за титлата. Следващия матч на Бургазли ще бъде на 15 април в Бургас, в зала Младост. И се надяваме нашите момчета да могат да се съберат и да могат да направят, да изравнят и да се стигне до
пети решаващ матч, защото те го заслужават. Да, купата е в Бургас, но надявам се от Суперлигата да станем шампиони. Има надежда. Те и друг път са го правили, когато са падали с две победи. Така че надявам се и този път да могат да се съберат и да го направят. Пожелаваме им късмет и повече самочувствие. Продължаваме с баскетбол от Бургас също. Да, имаме и кадри от самия матч. Благодаря на Евелин Ефендиев, който ми съдейства да може да снима в Стара Загора и да ми изпрати. Той беше с нашите момчета на Черноморец. За съжаление, те също загубиха с 76 на 72 от Бероя. Ние може да видим кадрите от матча. През цялото време матча беше изключително равностоен. Даже нашите имаха предимство, но все пак загубата с 4 точки не е голяма, но е загуба. И така по този начин така желаното четвърто място не се струва малко не е невъзможно, но трябва да могат до останалите мачове, които стават до края, да ги победим и Бероя да сбърка някъде, за да може ние да останем четвърти. За сега Бероя увеличава аванса си, става с 11 победи, 11 загуби, докато ние оставаме на 6-то място с 10 успеха и 12 поражения. Най-резултатен за Бероя Джимми Гавин. Той беше големия всъщност герой за победата с 23 точки. А пък от нашите капитана Константин Коев с дабл-дабл 19 точки 13 борби. Марвин Смит добави 16 и 8 овладени топки. Евгений Хаджурусев кара 14, а Уендъл Юлиус и Дианта Болдуин нанизаха съответно по 12 и 11. Наистина играха добре момчетата, просто мал шанс. Да кажем само, че пък нашия треньор Васил Евтимов е много емоционален и той каза, че още преди началото на матча е знал, че ще загубят, защото това, което играчите са показали на тренировка, не му е харесало. Но той казва, аз съм бил много пъти в тази ситуация и днеска не бяха на 100% готови, но той казва, че поема вината, защото той не е успял да ги мотивира достатъчно. Казва, че всичко е възможно в серия с Берое, всичко може да се случи, но надява се, че ще успее за следващия матч, който и те играят в четвъртък. Въобще на 15-ти в Бургас ще бъде спортен Бургас, защото волейбола, третата серия, баскетбола ще играят в Бургас. Да, така че наистина... Решаващи срещи. Да видим сега и в футбола как стоят нещата. Там има ли радостни новини? Ами Акулите, те също допуснаха, стъпиха на криво, така се казва. Те допуснаха още един равен срещу непретенциозния Борислав, така се казва отбора. И това равенство ги изстреля на втора позиция, защото Първомай, те са от Първомай тима е 11-ти в класирането, а нашите бяха първи и по този начин сега заемат вече третото място, защото Марица и Загорец, те минават на първо и второ място. Срещата е от 26-тия кръг беше, но предстои все пак следващия кръг Черноморец да е домакин на четвъртия в класирането Розова долина. От 20 март ще бъде матча от 17 часа. Отново ще бъде без публика. Надявам се да успеят да завършат първи в своята група, за да се изкачат по-нагоре. Имат такава възможност момчетата на Малино Рачев, така че и на тях им пожелавам успех. И на тях им пожелаваме успех. Решителни срещи в волейбола, в баскетбола и футбола в Бургас. Сега поглеждаме за изключението, което съобщихме, че ще направим. Всичко от Бургас. Само една новина от Хасково. Разбира се, на шега казано. Григор Димитров
Какви са новините при него? Мой е отложен матч. Да, вчера трябваше в 18 часа да излезе на корта, но силният дъжд в Монте Карло предизвика сериозни проблеми за организаторите на тенис турнира. И той трябваше да започне участието си на кле, но матчът беше отложен. Днеска ще, ако времето позволява, Димитров ще се изправи срещу германеца на трети матч е техен, така че вчера само 4 матча успяха да завършат деня. Надявам се днеска времето да позволява и Григор да излезе на клея в Монте Карло. Надяваме се наистина времето да се подобри не само там, а и у нас. За съжаление обаче и тук предстоят валежи. С какво ще завършим? Забавното ни клипче също от Бургас. Какво забавно се случва в Бургас? Всички познаваме танцора Метин Ени Мехмедов. Да. Той е вече на 40 години, така пише за себе си и казва и ще проследим една негова тренировка в залата, как той поддържа както тялото си, така и танцовалните си умения. Така че нека да видим. Да видим. Забавените движения също са доста трудни, защото тогава балансът е още по-труден. Браво, наистина за 40 годишния си рожден ден демонстрира блестяща форма нашия популярен танцор. Значи, бургазли, днес доказваме за пореден път, че освен талант сме изключително спортни, да, натури. Упорити и дори в по-късна възраст. Това е от спорта днес. Благодаря ти, Есмерай. Ще бъдем тук заедно и утре в 8. На нашите зрители пожелаваме хубава и слънчева седмица, макар че няма да бъде такава. Днес се още може да се задържи слънчево. И след това следва понижение на температурите. Трябва да очакваме и превалявания. Това е от нас. Довиждане. До утре в 8.